И здравейте хора, които ме гледат, аз съм Dragon Hex и днес ще продължаваме втори епизод на Dark Legends. Както виждате си купих една буза, това беше извън кадър. Не бе. Ето тук е магазинчето. Добре, мога да скупя още нещо? Това мога да се го купя. И това мога, и това мога. И това мога. А не, това не мога. Това не мога. Тия тук вече не има. Ами ще посъберем. Така. Мале ми от това малко плаща. Шкам се. И си взех тези брадички, които спечелих. Сега много ме се припекар. О, добре. Така, да отиваме. Тук не. Избирам едно от двете. Не, това го мразя. Влизаме тук. Мултиплеер. Окей, тръгваме. Има един печага тук. Да се разбързам. Да не стигна. Ето го. Добре, тези брадички бият доста демидж. Що така гърби бе, жена? Добре, да продължаваме. Така, тя се джойна при мен. Окей. Обаче сега аз се върна самичък. Абе, зомбито елате тук. Елате тук, бе. Power Ranger майна. Бой. Сам бой. Точно така. Сам бой. Той, кой. Го. Мале мила, извините, малко спрях клипа, но трябваше. Стигна той. Малко спирим. Чуждане. О, добре. Окей. Давай, трябва да ги прибием. Всичките. На всичките абсолютно. По никакъв тъч ми се пия малко. О, умрях. Няма нищо, имам безплатен живот.
Бързо. Тук бяхме, бе. Нямаше там. Аре, бе, пичове. Ще ви разкълцам. Идваш ли, бе? Идваш. Ух. Умирай, бе. Ах, говедо. Умирайте, бе. Така, да продължаваме. Че в друга мисия. Не се състои в тая. Тинг! Аре, бе, оти ми. Ще ви скъсам, бе. Сам дето. Си запомням горе-долу. Така. Умирайте, не трябва, че живи. Малко ме дразни този факт, че те могат да ме победят. Това не мога влезна. Окей. Ах, молей, това ми се бая демидж. Оп. Би, искам да ям. Яш. Така. Пълни кръв, пой. Още някой се стои. Ай, дойде да бъде да убия. Така. Сега течам по-бързо, запълних с кръв. Така. И... 1, 2, 3, дай. Обаче тук бе, виж само... 2, даже 3 на 0 за мен. Защото видимо ще ме победиш, защото съм много слаби. Защото мече с катерите последни. И ти бе стезям, така се рече нагоре-долу. Ела бе, ти ли искаш малко от този тип? Друг? Още един иска. Аре още, идвайте ми. За търпение чакам. Точно така, бой, кълбанга. Яш. Още един, тя се включи. Клеопатра. Направо бахти майката. О, боже. И така, да продължаваме. Съжалявам, просто чуете много шумове и така. Убирай, бе. Защо не ди си вика приятелчета? Защо замразеща за коля? Тук има нещо. Супер. Вземете си грил, защото ще правим зомби кебаб. Аре бе. Така. Ще видим още една мисия, може би. Да. Але хоп. Аре, лати ми. Чакам ви с нетърпение ви чакам. Чакам ви. Ей, чакам ви. Оуе. Ако Реджин, така да го убия.
Това е Спарта! Ой, това е Спарта! Само спартанците знаят тази дума. Аре бе, елате ми. Вземете ми бе. Ела ми ти, бе. Ела ми ти. Приятелите да ми дойде. Така. Засилим. Аре, Бенджамин Франклин, излизай. И много се променил, когато е ударил за мълния. Другия път не да излиза с лъчила навън, когато гърми. Щупи се, бе. Така. Още някой се джойна. Ще го изчакам да дойде. Хайде. Идвай. Хайде. И така. Влизаме. Окей. Ще отидем тук. Ще отидем тук. Говорим за очила, мога ли да се взема? Маска. Тая. Тя да видя така. О, тук има екипчета. Те са такива. Шапка, да видим. Ето я мога да я взема. Или пък да си взема това. Ще взема качулка. Повече ме кефи. Така, всички... Или пък... Не. Ще взема това. Така, излезне. Така, и добре хора, това беше за втория епизод. Очаквайте скоро трети. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и до скоро!